Здравейте, членове на Адванс! Аз съм Морио Мирков и сега ще ви покажа как да не се записвате за битките, когато сваляме слава. Първо, винаги си гледайте писмата. Там винаги ще пише кога е атаката, колко часа и дали да се записвате. Или просто като цъкнете на иконката Z, когато ви се покаже ето това, не цъкате готов съм, а ето тук и ви се маха. После се връщате на своя герой и не влизате в Z. Така няма да се записвате за отборните битки. Ако случайно се запишете за отборните битки, напуснете отбора и после ще ви пратиме покана. Ако не напуснете, ще бъдете изгонени. Това беше. Дано да сте разбрали как да не се записвате за битките и проверявайте си почтата. Чао!